Твой ден се завръща след рекламите. Продължаваме политическите коментари на старта на политическия сезон. Вече видяхме почти всички декларации на лидерите на парламентарните групи. Сега при мен в студиото са Георги Киряков, политолог, и Илия Вълков, преподавател по журналистика в УНСС. Здравейте. Здравейте. Не знам дали успяхте да видите някакви заявки до момента на политическите партии. Какво ви направи впечатление? Най-малкото от групата на ГЕРБ видяхме и от самия Бойко Борисов, че заплахите му преди една седмица, че има опасност сглобката да бъде разглобена, май вече не са актуални. Разбира се. Между другото, трябва да ясно да се отбележи, че тогавашната му заявка, че е възможно да се развали сглобката, беше свързана с връщането на Васил Божков. Това е ясната връзка. Няма друга връзка. Той вече се успокоил след връщането на Борисов? Успокоил се, че няма нещо радикално ново. Успокоил се, че прокуратурата действа по дневния ред, който е предпочитан от господин Борисов. Успокоил се, че коалиционните му партньори от ППДБ не настояват това, което се изнася от Васил Божков като факти, да бъде разследвано, да бъде продължено като сюжетна линия, да го наречем. И това е повод за него, разбира се, да си каже, окей, значи всичко е наред, сглобката ще продължи, няма да има разглобка, както вече започна да се говори. Илия, ти видя ли нещо специфично? Ами според мен трябва да го поставим и изборния контекст с местните избори, защото в момента и продължаваме промяната, и ГЕРБ ще се опитват този съюз да го обясняват през различни разкази и по един и друг начин хем да бъдат заедно в властта и да има злобка, хем да се опитват и да обясняват на своите избиратели, че имат много сериозни противоречия с своите партньори и по един и друг начин да се дистанцират. Така че едното обяснение наистина с идването на Васил Божков, но според мен по-големия контекст е, че трябва Борисов да казва на избирателите на ГЕРБ, че много им е трудно да работят в тази ситуация със своите партньори и на практика те ще разиграват принципа или там стратегията на ластика, ще отплъват до края своята риторика, отношения, ще показват, че много не се харесват или примерно са заедно не защото се харесват. До възможното скъсване на този ластик, но няма да го скъсват ластика, защото все пак трябва да се управлява. По мое мнение, в политическата сглобка има и четвърти участник. Третия е ясен. ДПС участва наравно поне в гласуванията в парламента. Част е от конституционните промени. Оставам с усещането обаче, че ролята на президента витае някакси, създава допълнително напрежение в сглобката, особено между ГЕРБ и продължаваме промяната. Вчера Илия Вълков беше написан един много интересен статус в своя профил във Фейсбук, който казваше, че освен всичко друго, освен целия си анализ, каза, че президент е преминал някои граници през последните месеци. Отдолу много хора, колеги журналистите, попитаха всъщност как президента премина тези граници. Премина ли ги наистина? Може ли да ни обясниш? И смяташ ли наистина, че той е, така как да кажем, един основен мотор на дрязгите вътре в коалицията, опитвайки се да използва всеки момент за разнобой? Ами не знае дали той участва по един и друг начин, но безспорно е някакъв сериозен политически фактор заради това, че последните две години участва в управлението с различни служебни кабинети и много сериозна кадрова политика, инжектиране на свои кадри в различни нива на управлението на държавата. Повода за коментара ми вчера беше една все още не осъществила се законодателна инициатива на господин Божанков, който е депутат от Продължаваме промяната. Тази законодателна инициатива възнамеряват да бъдат урязани много сериозно правомощията на президентската институция. Назначения в регулаторни органи, съгласуване и назначения на шефове на служби. И това е пак някакво такова прецедентно право, стихийно, което виждаме, да се променя поредица от закони само заради личността на човека, който обитава или управлява една институция, а не заради въобще принципа. Което за мен е някакво безобразие и не бива да се прави. Господин Киряков, Явор Божанков при обявяването на тази своя идея беше написал противно значение, беше власт, власт възпира. Само че не изглежда ли странно отнемането на власт от една институция, прехвърлянето и в другата, от която идват предложението? Това не е власт, власт възпира, а е власт, власт яде.
Или има нещо различно? Ами то това е проблема, че се нарушава баланса между отделните институционални играчи в тази държава. И това е практика българска от много години, да не кажа от началото на прехода на сами. Всичко се прави според човека. Ако този човек не ни харесва, ние сега ще направим всичко възможно, да му урежем правомощията. Ако ни харесва, пък ще искаме да му дадем още и още правомощия. И така до следващия път, когато на същото място дойде някакъв човек, който ние не харесваме, и пак трябва да му взимаме правата. Само че въпросът вие много правилно го поставихте. На кой ще се дадат тези правомощия? Дали на някой трябва да се прехвърлят? Кой ще възпира, примерно, безобразие на изпълнителната власт? Или кой ще регулира възможността парламента да сериозно да надхвърля така институционални правомощия, конституционни правомощия? Или да нарушава справедливостта, да нарушава баланса в държавата, в държавното управление? За това е важно, когато се обмислят идеи за промяна на този баланс институционален, да са добре обмислени, да са добре аргументирани, да се предложат неща, които да преодолеят този проблем. В кой ще отидат тези правомощия? Кой ще преяде с власт? Защото ако се даде примерно на изпълнителната власт такива правомощия, тя ще е преяла с власт. Тя ще почне да бърка след това в законодателната власт. Или в съдебната власт, защото има такова право. И е много важно тук и хората как ще реагират, защото хората избират тези политици, които си позволяват такива действия. Неконституционни, не свързани с справедливостта, не свързани с интереса на суверена, нали, ако мога така да се изразя. Илия, сутринта първите двама наши коментатори, Камен Липиев и Виктор Иванов, казаха, че Продължаваме промяната и Демократична България сами се вкарали в капана на Бойко Борисов да изглеждат нещата така, както изглеждат. Казаха, че играят в мача на Бойко Борисов. От другата страна имаме силен властови център, какъвто е Румен Радев. Също можем ли да кажем, че битката е между Борисов и Румен Радев и че другите играчи, като Продължаваме промяната и Демократична България, просто се озоваха по средата? Ами, тя е по-сложна тази картина. Участниците във властта са много, центровете на власт са много, мрежите на влияние са много. То винаги е било така. Сега в момента, когато няма служебен кабинет и на практика президентската институция е извън управлението и възможностите, които има върху изпълнителната власт, не можем да кажем, че Румен Радев директно влияе и има много сериозни по един и друг начин възстови възможности да взема сериозни и важни решения. Той символни възможности. Има и тази символика му помага да играе по-значима роля от тази, която Конституцията му предлага. Така е. И от другото, което можем да допълним, е, че той е вече във втория си мандат. В американската политика Юрий Кираков също го е чувал този термин за куцата патица. Вече на практика, когато един политик или човек, който изпълнява своя втори мандат, който му го ограничава оттам насетне да взема същата длъжност, той вече намисли нататък за последствия. Той се опитва да играе мащабно. Има ли място в залата, което виждаме в момента на тези сини седалки някъде отзад да седне на бъдеща червена партия на президента Радев, господин Кирияков? А тя може да не е червена, може да е розова, може да е пембяна. Нали? Въпрос на определене от самия президент какво точно иска да постигне. Ако реши да прави така наречените всеобхватна партия, т.е. да разтвори ветрилото до край, той може да си направи какъвто иска цвет. Може цвета на дъгата да я направи, нали, което символно няма да е окей за него. И от гледна точка на електората, който търси. Това в кръга на шегата. Но да, има такава възможност и той прави всичко възможно. Той затова е много важен сега местните избори, или е абсолютно прав от тази гледна точка. Защото президента на тези местни избори, макар да не играе лично той, пряко той ще играе през някакви свои капии, да го наречем. Той ще пусне, ще сондира през някакви местни авторитети възможността да създаде след време някаква партия. Инициативни комитети, независими кандидати, какво се сетите. Има възможности в Конституцията. И на базата на този опит, който той ще придобие на местните избори, на базата на тежестта, която ще придобие, той ще види дали ще има възможност да се развие един сериозен политически проект след това. Затова много, ще използвам тая дума, реваха от ГЕРБ, защото той по време на служебните кабинети доста силно натисна кметове на ГЕРБ, които са уязвими по някакви линии. Включително с това, че им даваше и поръчки да асфалтират улици, да правят градинки, да слагат пейки,
и какво ли не по малки населени места. Но тези хора после ще му правят избори. Той това иска и това трябва да направи. Като казахме, тези хора ще му правят избори, Илия, вече много години наблюдаваш тия политически кални борби. В момента има един скандал покрай главния секретар на МВР. Президента отказва да го освободи с аргумента, че това е чистка. Сега, доколкото на нас всички неизвестно, всяко едно ново правителство, като той започва да иска да работи с собствени хора. Виждаш ли обаче изпълнение на някакви цели, които чухме в ония прословут запис от срещата, затворената среща на Продължаваме промяната преди два месеца, който излезе? Тоест, виждаш ли намеци, че Асен Василев и Кирил Петков се опитват да провеждат бъдещите местни избори със своя власт в Министерство на вътрешните работи? Вчера в интервю за Българското национално радио, бившия вече, той е в оставка, главен секретар на МВР, каза, че решението за освобождаването му е дошло след посещение на висш политик в сградата на Министерство на вътрешните работи. Със сигурност всяка една изпълнителна власт и политическа сила, която поеме управлението на държавата, ще се опита да сложи свои хора на ключови и важни места, както го направи и служебния кабинет, служебните кабинети. Служебния кабинет извърши една от най-големите чистки, които сме виждали в последните години. Да, то в един момент беше бюроната по труда. Бяха сменени шефове, бордове на държавни компании и така нататък. Със сигурност ще се опита Продължаваме промяната да наложи свои хора навсякъде и на ключови места. Ние виждаме и на глас се казва, че има и недоволство дори от партньорите му от ГЕРБ, че техните хора стоят на полусъединител и също очакват своите назначения. Има много голямо и сериозна подмяна, която трябва да се случи в регулаторните органи. Това са близо 80 места, които трябва да бъдат запълнени. Имаме и КЗК, КЗП... Всички важни регулатори. Това е много... Независими по конституция или по закони. Което е, нали, смешно, защото... Нека не забравяме, че имаше признание, че дори гуверньор на БНБ не може да бъде напълно независим. При положение, че е политическо... Зависимо от ЕЦБ, нали, преди всичко, заради влизането в еврозоната. Кажете ми, къде в този сериозен политически разговор се наместват теми като смяната на националния празник, преместването на паметника на Съветската армия, сградата на Народното събрание с символите отгоре на Съветския съюз. Изместване на темата от сериозни разговори или всъщност обратното? Това са едни символни разговори за нашето усещане за мястото, къде се намираме, къде е нашето бъдеще. Те са символи, но са дългосрочни. Те не са оперативни. Те не са за решаване на сегашните оперативни задачи, които всяко едно управление има. Ама управлението не може ли да върши някакво неща едновременно? Защо? Значи има си оперативни задачи. Това е като нашия мозък. Ние действаме всеки ден оперативно на някакво ниво. Но действаме и стратегически, като планираме дългосрочно какво ще правим след 10 години. Също и с политиците, и с политическия пейзаж, и с институциите. Министерски съвет има ключови задачи, свързани с всекидневното управление на държавата, но има и задачата да планира дългосрочно за 5, 10, 20, 30 години какво ще се случи в тази държава. Това е правата линия, да го наречем. И така трябва да действа и Министерски съвет, и парламент. Парламентът също трябва да има идея какви конституционни промени иска да направи, така че те да са полезни следващите 5, 10, 20, 30 години. А не да са полезни сега, примерно рязвам президента, и след 2 години се чудим, ако е наш президент, а пък правителството не е наше. Ще му ги върнем, какво? Не е голяма работа. Да, ама само, че мнозинството в парламента може да е друго. И да каже, ама вие преди еди колко си години орязахте правомощията на президента, сега искате да ги върнете, обаче нямате мнозинство. Търсете си мнозинство за промени в конституцията. А виждали сме ги между другото такива работи около Националната служба за охрана и закона за всичко за сме ги виждали. То вече е дошло. Твоето мнение за този разговор, символния разговор на ПСА, на паметника на Съветската армия, за партийния дом, за въобще влизането в този разговор от миналото? Или разговор от бъдещето, не знам. За мен паметника на Съветската армия не е важна тема за обсъждане и за решаване. Абе, за мен е... Худи пите определени хора, виждали. Определени хора бихме набили, ако отдали да го кажа. Не е ли важен разговор? Говори за оформянето на самия разговор. Например, да виждаме, че това налива масло в огъня на Възраждане, на Майя Манолова, на такива леви политици. Той се политизира които... и нарочно. Ние виждаме дори, че се подава топката и президента много умело я играе. Той се превръща в защитник на президента на дори обяви на някакво народно движение 3 март за защита на националния празник. И то на празник на Шипка, нали? Някакви празнувания на Шипка.
Опитвам се да разбера дали едните и другите не си подават нарочно топката, за да нагнетяват напрежението преди местните избори. Понякога глупостта се прави от само себе си се... Продуцира, надъхва, газира и се захранва. Не винаги е нещо, което е стратегически планирано, договорено в някакви тъмни стаи. Да не ги наценяваме, това ми казваш. Да. Простотията в България вире от само себе си. Тя не е изкуствено донесена и привнесена. Тя просто успява много добре да се размножава, поддържа и да се толерира. Добре, последни очаквания. Какво очаквате да се случи от новия политически сезон? Явно сглобката ще издържи до местните избори, обаче след това, например, ще издържи ли до март месец, когато ротационният премиер Мария Габриел трябва да поеме Министерски съвет? Ако сглобката се мултиплицира и на местно ниво, ще издържи и по-дълго. Mm-hmm. И аз мисля, че това е ключовата цел. И продължаваме промяната Демократична България. Те трябва да правят мнозинства на местно ниво. Там няма да има партия, която да спечели в големи градове или в малки общини мнозинство в общинските съвети. Ще има някакво съотношение на силите. Това съотношение на силите, от това съотношение на силите ще зависи тази сглобка на местно ниво, как ще се организира, как ще се осъществи. Но и там ще има със сигурност, за да имаш мнозинство в общински съвет, сглобка. И тази сглобка пак ще бъде между партиите, които на национално ниво са реализирали тази сглобка. Независимо кой е кмет. Там общинските съвети управляват. Това, че кметът бил не знам си къв и че имал много власт, няма такова нещо. Или? Общинските съвети решават какво се случи на местно ниво. Ами аз лично не мога да кажа и да направя. При нас трябва да гледаме краткосрочно. Да видим колко време ще работи този парламент. Аз позивам, че 2-3 седмици ще поработят. След това ще излязат в кратка почивка за местните избори. Да видим какви ще бъдат резултатите. Наистина е много интересно да се види как ще играят сегашните партньори за големите градове. София, Пловдив, Варна и така нататък. София е много любопитно и интересно, въпреки че София не е България. Трябва да приключим. Предстои да разберем, както гласи любимото ми журналистическо клише. Така твоя ден приключи. На гости ми бяха Илия Вълков и Георги Киряков. Говорихме си за началото на парламентарния сезон. Сега вижте новините. След това Нова ни се връща в Народното събрание, където ще можете да гледате директно излъчването на парламентарния контрол. Асен Василев и Андрей Цеков ще бъдат там. Довиждане!